Добро утро! Епизод номер 19. Темата за днес е как да работите с хора с незадоволително работно представяне. Истината е, че като ръководител на екип ще ви се налага да работите с хора, които имат различни способности от една страна и различно желание да си свършите работата. Всъщност това са двата основни компонента, естествено има и много други, които са необходими един човек да може да си свърши добра работата. На първо място да има уменията и компетенциите, за да си изпълни задачите, на второ място да има желанието. И обикновено, много често в някои тренингите, които засягат темата за работното представяне и мотивацията, правиме една матрица, на която по хоризонтала слагаме умения, на вертикала желание. И се получава една координатна система, всъщност 4 квадранта, матрица. И в североизточния квадрант, най-горе в дясно, естествено е място, където човек на максимум има умения и на максимум има желание да се свърши работата. И тогава наистина той е много добър. Не само, че отмята много работа и е продуктивен, но всъщност се изпитва удовлетворение от собствената си работа, допринася за собственото си развитие, за развитието на компанията и така нататък. Но какво се случва тогава, когато имате човек, който е с незадоволително работно представяне? И всъщност тук от първата точка винаги трябва да ви бъде каквито и разговори да има и да водите, и каквито така стъпки и процеси за малко, за които ще говоря, е да ги правите от мястото на подкрепата. Какво означава това? Това означава, ако сте в нересурсно състояние, т.е. фрустрирани, разгневени, дори ако щете, въобще не стартирайте и не започвайте да говорите за работното представяне на хората, нито да им помагате. Защото в случаите, в които е необходимо да им обърнете внимание, на първо място, независимо те в какво състояние са, първо вие трябва да сте в ресурсно състояние. След това, т.е. в ресурсно състояние, в което може да говорите спокойно, защото така иначе темата е не особено така позитивна. Нали? Имате нещо, проблем, който трябва да решите. Ако вие самите сте в нересурсно състояние, фрустрирани, разгневени, че някой нещо не свършва както трябва, не работи както вие очаквате или както сте се договорили, първото нещо е вие да сте в ресурсно състояние и от място на подкрепата да водите разговора. Второто нещо, естествено, е да видите какво е състоянието на човека отсреща. Ако той емоционално не е в подходящо състояние, ако той самия е в момента, първо има нужда от окоръжаване и след това от каквото и да е друго, всъщност първата ви работа е, когато водите разговор за адресиране на темата за незадоволително представяне, всъщност и двете страни, и вие, човека отреща да сте в добро емоционално състояние. Защото всъщност тогава, когато има недобро работно представяне, всъщност просто имате един проблем, който трябва да решите заедно. Тоест, не е драма, но в 90%, но в голям, може би в 80%, ако трябва да използваме парето, менеджерите влизат в тези разговори, и менеджерите, и хората от екипите влизат с настройка за битка, за някаква тежест, за някаква драма. А всъщност просто един работен проблем, който трябва да бъде решен. Нищо повече. Както представете, ако с този драматизъм влизате и започвате с всичко да работите, тогава всъщност работата наистина ще е нещо много тежко. А истината е, както почти всеки епизод казвам, че най-голямото удоволствие, както казва и майка Тереза на света, е работата. Така че ако работата е източник на удовлетворение и удоволствие, то зависи от вас да я направите такава, а не от обстоятелствата, които ви се случат. Да. И всъщност, като менеджер, ще имате възможността да някои хора от екипа ви да не се представят добре и съответно да имате удоволствието да провеждате разговори за тяхното подобрение. Тук много е важно, че не може да подобрите човек, който не иска да се подобрява, така че не дайте да носите тези чужди тежести. Вашата работа като менеджер не е да оценявате и да осъждате хората, а да ги подкрепите. На първо място те да имат яснота какво се очаква от тях. Тоест по тези две неща да работите върху уменията и върху желанията.
всъщност да подкрепите човека сам да си работи върху уменията и желанията. И тук най-добрия ви приятел естествено е така начинът коучинг подход, в който всъщност подкрепяте хората, те да се замислят, те да си търсят отговорите на въпросите, защо в момент, т.е. не вие да оценявате, че човека е, да речем, ако бавно си върши нещата, че е мързелив, това не означава, че е мързелив, това може да означава, че е с работи с много по-голямо внимание от детайла. И въпросът е, ако това е силната му страна, къде във вашия екип имате нужда от човек, който е с голямо внимание към детайла, а не само това, че един човек върши работата 3 или 4 пъти по-бързо, прави всички останали мързеливи. Не е така. И е много лесно това да ви бъде, да си автоматично да си създадете сляпо петно с това, че от всички хора да очаквате еднакво представяне. Не е така. И всъщност една от вашите основни роли като менеджер е да напаснете и да направите този матчмейкинг кой за къде е. Въпросът е, когато всички хора имат едни и същи задължения, как така, как тогава да работите, и пак в рамките на всички общи задължения, пак може да подкрепите хората да работят на различни места. Да, оттам, откъдето тръгнахме, на първо място е, трябва да работите основно с тези две неща. Какви са уменията и какви са, каква е мотивацията на човека, и да го подкрепите той да се предвижи на северо-исток по координатната система. Тук е много важно е всъщност да имате яснота, всъщност да подкрепите човека да има яснота, и един от начините да имате качествен разговор е всъщност да използвате някакви количествени измерители. Но преди да говорите и преди да почнете да решавате каквито и да е проблеми, първо нещо е да се свържете с този човек като човек. Тоест, дайте си времето, пространството в място, където имате поне един час, място, което никой няма да ви прекъсва, няма да си дигате телефона, няма да си гледате нотификациите. Цялото си внимание ще дадете на този човек, така че да му помогнете той да се подобри. Значи, на първо място, качествено свързване, качествено присъствие, без никакви разсеяващи неща. След това, валидиране, какво той разбира за добро представяне, какво вие разбирате за добро представяне. Защото може още изначално там да е проблема. А именно, че той да мисли, че се върши добре работата, просто защото изпълнява всичко, което му кажат. Обаче от вашата, т.е. на скалата от 1 до 10, той казва, аз си върша работата на 10, защото всичко, каквото ми кажеш и ми подадеш, аз го правя. И тук е вашето място. И вие в същото време сте фрустрирани, защото той човек върши само нещата, които му кажете, а вие очаквате нещо друго. Но той пък не може да ви прочете мислите, затова идва тук калибрирането. Окей, за мен е тогава, когато правиш само нещата, които някой или аз ти кажа, това е всъщност на скалата от 1 до 10, всъщност ти си на 5, защото просто си изпълняваш нещата по job description. Ако наистина трябва да си на 10, това означава да улавяш нещата, които могат да бъдат подобрени, всъщност да координираш и всъщност да вникваш отвъд, нали, очевидните неща, да правиш екстра усилия. Екстра усилия не означава да работиш повече, а точно обратното, да си присъствен и където виждаш, че нещо може да бъде подобрено, всъщност да го подобриш без наместа на който иде или без допълнителна инструкция, без разрешение от някой друг. И всъщност след като се калибрирате какво означава за вас 10, човек автоматично ще си каже, че той по тази скала всъщност наистина е на 5, не е на 10. Но въпросът не е да спорите ти на 5 ли си, на 10 ли си, а да си калибрирате какво е общото разбиране. И след това, къде е в момента, т.е. какво представлява десятката, какво представлява петицата, къде е в момента и тази пропаст, този геп, по какъв начин може да го затворите. Тук вече основно през въпроса. Въпросите са ви най-добрият приятел, за да работите с хората, защото независимо какво е решението, то ще бъде тяхното решение. Има много неща. Основното в този разговор е всъщност едновременно да създадете среда на подкрепа, но и в същото време да има малко челлендж, да предизвиквате и да е малко, да е така на границата между това, което е комфортно за човека. Не за да му е дискомфортно, а за да е просто наистина качествен разговор. Един разговор всъщност е качествен тогава, когато и двете страни, след като затворят разговора, както казва Карл Юнг, и двете страни са променени, трансформирани. Оставам ви с това и накрая две неща. Кое е най-ценното нещо, което си взимате от това видео тази сутрин, и още повече, как това научаване, ще го използвате в работата си. Напишете го, изпратете ми лично съобщение в LinkedIn или в Facebook. И така, хубав ден ви пожелавам и до скоро!